Ивайло Гофетов, изпълнителен директор съм на Граве, България, и днес бях участник в един наистина специален семинар. Това, което чухме, беше съвкупност от много неща, които така или иначе знаем, но което го прави по-различен от всичко останало е, че бяха казани много точно, по много правилен начин и с акцент върху всичко, което е важно човек да прави, за да бъде успешен. За мен наистина беше привилегия и удоволствие да бъда част от този семинар днес и го препоръчвам горещо на всички, които имат намерение и желание да бъдат успешни в продажбите. Вярвам, че това ще бъде едно наистина полезно помагало за всеки и определено Франк направи нещата по-специални от всички останали лектори, които съм слушал до момента. Така че му благодаря за това и наистина за мен беше чест и удоволствие.